Спряхме се на сорта Комато за производство, тъй като той е доста известен вече в повечето европейски страни. Както знаем, българина вече пътува много и с Европа, и с чужбина, и с Америка. И той е наложен, там го виждат и вече имат, познават го, искат да го видят и на българския пазар. Най-вече искат да го видят като българско производство. И точно заради това се насочихме към този сорт. Искахме да видим как българина ще отговори на това производство, дали ще откликне на този вкус. И за момента смея да твърдя, че има добри отзиви, добро търсене. Може да се намери в виригите. И за момента сорта се държи много добре в нашите оранжери. Имаме страхотен добив. Вкуса, който е на този сорт, смея да твърдя, че е по-добър от същия сорт в чужбина, тъй като, както казах и преди, в България има много по-благоприятни условия, климатични за производство на такива сортове, по-специфични и по-специални, стават по-вкусни, сочни, месести и, както виждате, образуват много хубави цветове. Вкусът, който е на сорта Комато, е много специфичен, той е с затворни очи, може да се види че и да се усети, че е той. Просто е много месест, много компактен домат, вътре с лека така лека сочност, но не е сух домат, то е самото месо, което се образува вътре, е сочно.